така каквато показва от началото на сезона. Напълно необезпокояван. Сега си бери Кейта обаче. Възможно изстрел през Кейта. Изстрел на Кейта. 0 на 1. Славия открива резултата в 13-та минута, след като Сибири Кейта. Още веднъж виждаме, не е безпокояван, Сибири Кейта успя да елиминира двама футболисти в бяло, освободи си, но... Много центрира в наказателното поле, възможност за Андрей Йорданов и гол! 1-1, Пирин изравнява резултата в 81-та минута. Изключително попадение на Андрей Йорданов, който буквално преди секунди се размина с това да изравни резултата. Отново виждаме центрирането в наказателното поле. Необезпокояван Андрей Йорданов прати топката. Излизаха от дискомфортната зона, в която техните опоненти се опитваха да ги вкарат. Е очевидно напълно наясно разгадал това Несторе Маестро и неговия щаб. ЦСКА доста високо позициониран. Близо до вратата на Локомотив Пловдив. В 20-та минута червените повеждат. Трети пореден гол за Майкъл Естрада. Безпощаден. Грешка в центъра на отбраната на Локомотив Пловдив. Близо три пъти по-агресивен тима на ЦСКА спрямо Локомотив Пловдив. 20 нарушения в началото на двобоя. Без такова в тази ситуация. Естрада сам срещу Коркаш. Подаване към Назон. 2-0 за ЦСКА.